Musical.ly помоля да ми зададете въпроси и сега ще отговоря на тях. И първият въпрос е: как се казваш? Казвам се Виолета Димитрова Пехливанова. На колко години си? На 15 години съм. Кога съм родена? 25 април 2001 година. Коя зодия си? Зодия Телец съм. Имаш ли брат и сестра? Да, имам и брат и сестра. Откъде си? От София съм. Какво мислиш за хората, които бягат от часовете в училище? Ти правила ли си го? Един път избягахме от информационни технологии. Аз наистина не исках, но ме накараха, защото ако аз остана, на всички ще им пишат отсъствия и аз избягах. На колко си и кой е най-добрият ти приятел? На колко съм? На 15 съм. Най-добрият ми приятел като момиче е Бела. Като момче не знам кой. Може би Дидо, ама не знам, или Дариел. Няма значение. Искаше да се срещне с Селена Гомес и Ариана Гранде? Да, може, смисъл. И двете са готини, хубави, приятно, много готино. Готино. От кога носиш брекети? Нося брекети от 23 септември 2015 година. Искаш ли да се снимаш? Да кажем да. Което е любимото животно? Харесвам кучета, котенца, пингвини, не знам, но може би кучето ми е най. Имаш ли домашен любимец? Да, имам и куче, и котка. Обичаш ли да излизаш с приятели? Да, определено. Откъде започна всичко с Musical.ly? Просто във Фейсбук навсякъде имаше някакви клипчета от Musical.ly, най-вече Лорен Бич. Много е готино, що и ти не почнеш. И така почнах. И после като разбрах, че това момиче е по-малко от мен, изглежда седна на 15, направо паднах. Освен, че е страшно красива и прави много готина мюзикалите и е много готина и да. Ще ни дадеш ли още съвети за Musical.ly? Не знам, ще си помисля, може би в някой следващ клип бих направил. Така, имаш ли си гадже и как се казва то? Не, нямам гадже и няма и да имам. Коя ти е любимата храна? Любимата ми храна, може би е хрупкав бургер от Хепи, не знам, много го харесвам. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Да правя Musical.ly, да излизам с приятели, да гледам нещо като YouTube видеа и така нататък. Пушиш ли? И ако да, каква марка цигари пушиш? Да, пуша. Хрус, Златна Добруджа. И така. Шегувам се. Вили забавната и вика. Така. Не нямам. Имаш ли гадже? Не, нямам. Съвети за добро Musical.ly. Обичаш ли шоколад? Така, съветите от добро Musical.ly съм дала в първия ми клип. Обичаш ли шоколад? Да. Който е любимият сладолед? Шоколадов, ванилов, лимон. Също харесвам горски плодове. Обичаш ли суши? Още не съм пробвала суши и не мога да кажа. Каква ти е мечтата? Да знам. Да съм преуспяла, със семейство, щастлива, да обиколя света. Така. Обичаш ли да ходиш на училище? 50-50. Не мога да кажа да, нито не. Любима напитка и храна. Напитка фрешове, сокове. Любим предмет в училище? В принцип нямам. Да кажем, биологията ми харесва. Любим филм? Нямам любим филм, но ще кажа един от последните, които гледах, е Да се събудиш над 30. Препоръчвам го. Кой ти е Musical.ly идол? Може би Лорен Бич или Baby Ariel, не знам, труден избор. Коя ти е любимата песен? Любимата песен, може би сега ми е Gold на Киара. Много я слушам и вече ми омръзне. Така, кажи един засрамващ момент в живота си. Преди няколко дена, т.е. да кажем 2 дена,
видях Гергана Димитрова. Може повечето от вас я знаят. Тя е бюти влогърка. И някакво... Аз знам, че работи в Sephora и всеки път като отида в Sephora я няма и бяха ми казали, че била напуснала. И някакво с Симона съвсем неочаквано нещо седиме там. Тя ме е намазала по бузата с черни сенки. Една жена някакво казва, знаете, нещо да ви помогна. Аз се обръщам. Гери! И като почнах много готини видеа, гледал съм си ги всичките и така нататък. После се снимах с нея. Малко бях се превъзбудила, не знам защо и беше някакво малко неловко. И така, тук ще сложа сега няколко снимки. Кой клас си? 9 клас съм. Виждала ли си Стан или някой друг влогър? Да, Гери съм виждала. Мисля, че други не съм виждала, или поне сега не мога да се сетя. Кой те научи да снимаш толкова добре мюзикълчета? Ами аз самата се научих, просто гледам други по-добри от мене, взимам някое тяхно движение или си измислям аз мои движения и така. И как реши да снимаш и от кога снимаш? Казах как съм решила да снимам. А от кога снимам? Някъде, може би края на септември, началото на октомври, т.е. има една година. Имаш ли гадже? Не. С този въпрос. Кажи нещо, което никой друг не знае. Може би не знаете как си снимам видеята, особено тук в моята стая. Снимам си ги, като си закачам телефона. Ето вижте, това са ми шторите. И ето тук си слагам телефона. И снимам видеята си. Така, сега ще ви сложа. Коя ти е любимата книга? Не мога да кажа коя е любимата книга, но последната, която четох е Къде си, Аляска. Много интересна, препоръчвам ви я. Би ли направил колаб с друг влогър? Не знам, може, ще видим. Какво харесваш да правиш? Мюзикали, не знам, излизам с приятели, гледам филми. Как се казва най-добрата ти приятелка? Белослава Димитрова Танкова. Аз съм Виолета Димитрова Пехливанова, но по принцип аз съм щела да бъда Танкова, обаче прадядо ми е бил борец и са го наричали Пехливан, което означава борец. И така съм станала Пехливанова, а не Танкова. И буквално щехме да сме като сестри. Така, харесваш ли Ариана Гранде? Да, но е готина и е по-ниска от мене. 1,53 Ариана Гранде. Имаш ли гадже? Не! Кой е бил твоят най-излагащ се момент в училище? Може би нямам излагащ момент. Евентуално ако нещо се спъна, падна, но не е нещо особено. Имала ли си първа целувка? Да, имала съм. Как се представяш след 10 години? Преуспяла, надявам се. Каква искаш да станеш смисъл професия? Не знам, много съм си обмисляла този въпрос и да знам, може би стюардеса, но има още много да мисля. В България ли искаш да останеш да живееш? И това не мога да кажа със сигурност. Да кажем да, но не знам, ще видим. Обичам те. Пушиш ли наргиле? Не ми харесва по принцип да пуша. Така, ако имаш възможност да избираш кой искаш да видиш, Азис или Фики. Фики. Ще направиш ли What's on my phone, т.е. iPhone, видео, уникална си, благодаря. Да, ако наистина толкова го искате, защото това не е първият човек, който казва, че иска да направя, какво имам в телефона ми. Ще го направя, но не е нещо особено. Ще направиш ли фен среща? Чак за фен среща не мисля, защото аз не съм чак толкова известна. В смисъл, спирали са ме хора и аз някакво познаваме ли се от мюзикали. Аз, добре и нещо такова, но чак фен среща. Бих направила, но не съм известна, че да правя. Ще снимаш ли някога room tour или DIY? Да, може би. Коя е любимата ти марка дрехи? Зара.
Обожавам Зара. В момента съм облечена също с Зара. Надявам се да ми отговориш, Пъса, много си красива. Благодаря. Пъса, страхотна. Харесваш ли филма Отряд самоубийци? Още не съм го гледала, хора. Така, страхотна си. Благодаря. С какво и как обработваш клиповете си в YouTube? Моля, направи клип за това. Обработвам ги с iMovie. Тази програма има само за iOS, т.е. за iPhone, iPad и така нататък. И не знам, може и да направя. Защо не качваш клипове в YouTube? Обичам. Пъса, обичам. Ами, не знам, защото може би уча. Нямам време, искам да съм с приятели. Искаш ли да си известна? Не искам да кажа да, нито не. Да кажем нещо по средата. Каква е мечтата ти? Да обиколя света. Ето тук. Сега ще ви покажа. Ето, това е една от любимите ми стени. Много си я харесвам. Сега да ви върна обратно. Това видео стана много дълго. Така, един доста често задаван въпрос е от кога носиш брекети и до кога ще ги носиш? Нося брекети, мисля, че отговорих на 23 септември. И до кога, не мога да кажа до кога, ще видя. Скоро съм на зъболекар, ще разбера какво предстои. Обичаш ли да пътуваш? Аз не обичам. Аз обожавам да пътувам, особено извън България. Особено както видяхте тук. Просто уникално и да пътуваш с самолети, да правиш уникални снимки в небето. С облаците, те са толкова хубави, са пукави, някакво си искаш да си легнеш, обаче не можеш. И също така, кое е любимото ти място? Любимо място... Може би стаята ми е любимото място. Какви клипове смяташ да снимаш? Уроци, предизвикателства и т.н. Може би бих искала да направя един ден с мен. Също така възнамерявам да направя един клип. Примерно вие на лично съобщение да ми дадете телефонния си номер и аз да ви се обадя обаче от скрит номер, защото все пак не искам да си дам телефона на всички. И да ви се обадя, да ви чуя какво правите и така да участвате в моя следващ клип. Така че, какво ще кажете? Отдолу в коментарите напишете дали бихте искали нещо подобно да видите. Направи соуилет. Не, няма да направя соуилет. Та, хора, това бяха въпросите. Надявам се видеото да ви е било интересно, да сте разбрали малко повече за мен и очаквайте следващото ми видео.